Ще си го вържа с панделка. Валентине, Ванеса. Откъде? Стара Загора. Кажи за цялата Стара Загора, например, поздрав. Ако ходиш в Стара Загора, я ще сандвичак. Интересно, печелиш тав. Нека цяла Загора да пие тав. Печелиш. Абсолютно. Да те питам, имаш си приятел. Да. Добре, моля да му звъднеме и да го питаме какво ще подари за 8 март. Защото 8 март ден на жената или ден на майката? Да кажем, че и за двете въжи. Нека да му звъннем все пак да го питаме, защото ще е интересно. Добре. От колко време сте заедно? 2 седмици. Ало. Какво ще ми подариш за 8 март? На тебе ли? Да. Ще си го вържа с панделка. Валентине, това ще го качват в TikTok, кажи ми нещо по-сериозно. Айде, измисли нещо по-оригинално. Това е. Стига ти толкова. Айде, чао. Край, аз нямам думи, мат. Ти Така е. имаш колоритно гадже. Да, малко байгани. Еми ти си го избрала такъв, след по такива си падаш. Да. Дай да подарим още един таф за момчето, защото тафовете принципно помагат и за такива работи. Заповядай да му подарим и на него. Благодаря. За всички валентиновци, какво ще подари?